Здравейте! Пристигнах в клиниката преди година и половина и бях много добре посрещната. Преди това проучих абсолютно всички други клиники. Избрах София клиник, защото има собствена лаборатория и вносител на имплантите си. С много тежка пародонтоза пристигнах и се наложи да изваря 22 зъба, за което просто беше много тежко положението ми. За една седмица всичко приключи, с малко болка естествено. Всички ме посрещнаха много добре, много внимателно, много добре се чувствах. След 6 месеца сложих постоянни вече зъби и съм доволна от изцяло обслужването и лечението в клиниката.